ましょう。In less than 20 minutes he learned not to jump. Imagine if we had more time. We could do miracles with him. Jacob. Bravo, мой. Браво. Браво, Пепе. Най-послушното ми дете. Най-послушното ми дете. Миското твой. Маленький миско. Браво, Пепе. Браво, дете. Но, мамо, седни. Хайде, седни. Седни, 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 седни. Still not so keen to sit. Не, не. Не. Я да видя. Я да видя. Браво, не. Браво. Браво, мам. Браво, беби. Джари, не. Не, мамо, така, не. Браво. Браво, бебчо. Браво, дети. How is it going on till to miss 3 days? Хе-хе, мисъл ти? Чао, мамо. It's my last day. Till February. Мама, ме твинчо, ме твинчо. Мама, не бъде ни твинчо. Мама, като ми мече, не мама, не че така, браво. Браво, бебчо. Браво, мама. Браво. Браво, писанчо. Браво, котенче. Мама, ме не че така, не писане. He's begging for more cuddles. He's constantly begging for something. Не, Джари, браво, мам. Браво. Браво, умнику малък. Браво, мам. Браво, Занти. И зайку малък. Хочеш еще сгучить? Не, не, не. Мама не дава да скачеш. Не дава мама да скачеш така. А ты сразу брахла, мама. Не может така да си скача. Не хубаво. Еще убран. It's so nice ones. A nice ones. Just grown up. He's about 10 months old now. A huge pup. A huge Mirenson pup. Mirenson, Mirenson. Bravo, Dennis. Bravo, Mamchi. Bravo, Zaychi. Bravo, Koti. Bravo. Bravo, Krasavichu. Bravo, Mam. Дай нам, Мама, Крисикоти. Дай нам, Мама, Крисикоти. Ускочи, Мама, Крисикоти. I cannot show you, but...